Тандем Видео представя един филм на Ричард Манчки с участието на Майкъл Уорд. Железни юмруци. Участват още Дженни Ли Харисън, Маршал Тик, Матиас Хюс, Ерик Ли, Ник Хил и Сам Джонс в ролята на Тайлър. Музика Луи Фебре. Оператор Гарет Грифин. Сценарий Шон Даш. Режисьор Ричард Манчки. Ало, искам да заложа на ковбоите. Как така не ми вижи кредитът? Какви ги дрънкате? Не разбирам. Да, добре. Вижте, ще се обадя пак след малко. Не прави глупости, Джим. Няма къде да избягаш. Знам, аз съжалявам. Просто ми е малко трудно да събера парите. Много е лек. Ми става въпрос за много пари. Трудно ми е да намеря такава сума. Когато залагаше, не ти се сториха чак толкова много. Какво ми каза, когато те попитах дали можеш да си го позволиш? Не си спомням точно. Малко се бях понапил. Каза ми, няма проблеми. Наистина ли съм казал това? Да. Но ето, че закъсня с плащането и ще трябва да си понесеш наказание. Искам парите днес, ясно ли? Да, добре. Съжалявам, но днес ще трябва да се прибереш пеша. Пеша? Ей! Отвън има някакъв хитрец, който не иска да си плати сметката. Това е работата на началството, шефе. Да, но ти си поправил колата му. Не виждам връзката в цялата работа. Той казва, че предницата издавала неприятни звуци. Иди да я провериш, но не му връщай ключовете, докато не ти плати в брой. Голям симпатяга изглежда. Истински принц. Освен това, колата на Макс е готова. Закарай му.
Чувам тракане. На мен ми звучи идеално. Ти не дей да слушаш колата, а мен. Казах ти, че трака. Може би някоя гайка се е разхлабила. Не се прави неинтересен. Виж какво, тази кола беше съсипана. Аз ти я оправих. Направих цяло чудо. А за чудесата трябва да се плаща. Ще ти дам аз на теб. Давай, Дейл. Смачкай го. Давай. Казах ти, че това е работа на началството. Надявам се, че имам застраховка. Изглежда добре. Много добре. Пусни го по факса на господин Шифман. Браво, Енди, доволен съм. Здравейте, Макс. Привет, Дейл. Как си? Добре. Радвам се, ела в офиса. Колата ти е в отлично състояние. Надявам се, че е по-добре от лицето ти. Без диска се ударих, докато работех. Защо не зарежеш на това място? Образован човек си, имаш диплома от технически университет. Веднага съм готов да те взема на работа. Не се предаваш лесно, а? Просто съжалявам, че пропиляваш таланта си по този начин. Не го пропилявам. Знаеш, че обичам колите. Имам си няколко собствени схеми за нов вид двигател. Освен това съм щастлив, Макс. Добре, де. Добре. Предавам се. Поне за сега. Заповядай. Благодаря. I'm tired of this living. I get tired of the life. It's all taken, no giving. Бари. Тейлор Грин, Дениел Ли, не сме се виждали от 5 години. Май са 8. Ти как си? Ами, не мога да се оплача. Мислех, че сте станали големи клечки и сте ни забравили. Не бихме могли да направим такова нещо. Знаеш ли, ти беше един от най-силните бойци, които някога съм гледал. Сега вече съм любовник, а не боец. Нещо за пиене? Да, две бири. Веднага. Всъщност, аз следих кариерата ви до 89-та, после като че ли се позагубихте. Помислих, че сте се отеглили. Не, но ни писна от смърдящи гимнастически салони и второразредни бойци. Затова решихме да си дойдем тук, в стария квартал. Радвам се да ви видя. Ние също, Бари. Здрасти, Бари! Какво да ти си ведел, както обикновено ли? Не, вече ми се случи обикновено, тук искам нещо по-приятно. Отдавна не съм зареждал, ще трябва да пиеш бира. Няма нещо по ти. Maybe drunk and alone, but I'm finding my way home. Време е да се чупиш, приятел. Не виждам защо, тук ми харесва. Ей, по-спокойно. Теб никой не те е питал. Хайде, стига глупости. Ще мърдаш, когато аз ти кажа, красавец. Мислиш ли, че наистина е красив? Ами, има нещо така. Съгласни сме с теб, той действително е красавец. Май тап ли се правите с мен? Напротив, просто стигнахме до общо мнение, че съм много красив.
Добре поема удари. И то не малко на брой. Бърз е. Напомня ми нещо. Боксова круша. Как се справя Дел? Както обикновено. Това беше голяма грешка. Хайде, Дел, ставай! Добре ли си? Да се махаме от тук. Благодаря ти, Бари. Няма нищо, момчета. Бари, Бари, кои бяха тези? Тейлор Грин и Даниел Ли. Тейлор беше един от най-добрите треньори, преди да посегне към бутилката. Малкият пъст беше най-добрият боец и вежда все още е във форма. Шампионе, какво ще кажеш за по една студена бира? Вместо да ми купуваш бира, можеш да ми помогнеш. И да си съсипе новата риза, струва 150 долара. Уникате. Ти обаче се би много добре. Сериозно, можеш да станеш професионалист. Уредил съм страхотно прекарване за двама ни. Да не биде като в Барстоу, където лежахме в затвора цяла седмица. Забрави за това. Става въпрос за купон в къщата на един голям боаровец. Като чет ми Джеф ще ни вкара да изчезваме от тук. Приятно ми беше, Бари. Чао, момчета, и умната! Изчакай ме само да се поуправя. Ще ти дам една бира, за да не скучаеш. Това от къщата ли ти е останало? Кое? Това е фламинго. А, да. Да не си го откраднал. Сигурен съм, че Мишел не ти го е дала без нищо. Тя изобщо не го е взимала и без това й дадох всичко. На двете с Кейт им трябваше къщата. И останалите неща. Да. За които ти си скъса задника от бачкане. Правя го само заради тях. Знаеш ли, че си доста луд? Ами нали прекарвам по-голямата част от времето си с теб? Да вземем твоята кола. Не знам дали работи добре. Хайде, стига. Работи като швейцарски часовник. Ти я ремонтираш по два пъти седмично. Добре. Освен това, тази вечер отиваме на много изискано място. Ти? На изискано място? Вашето име? Братовчет съм на Джеф Ланстън. На негово име няма гости. Тогава ще вляза и ще го извикам, за да се разберем. Ключовете?
Искам сам да я паркирам. Това е моя работа. Ти май си още зелен. Ако нещо се случи на тази кола, моят приятел ще трябва да те убие. А, ето го нашия човек. Внимавайте с тези двамата, способни са да изядат цялата храна и да отмъкнат жените. Виж какво, Джеф, вместо да приказваш, по-добре ни вкарай. Добре, пуснете ги да влязат. Хайде на купон. Хубава риза. Невероятно. Погледни. Това там е сенатор Фултън. Погледни до камината. Това е кметът. Погледни. Погледни е нея. Ще желаете ли нещо? Коя е тази жена? Джули Уивър. Какво ще кажеш, ако си поръчам една Джули Уивър? Бих ти предложил нещо, което поне да е в твоята категория. Кажи ми, приятели, тя наистина ли не е в моята категория? Време е да бъдем общителни. Можеш ли да укротиш стопка, която лети със 100 км в час? Изключено. Е, нейната скорост е поне 110. Сенаторе. Джули Уивър, гимназията в Уестлейк. Няма такова нещо. Не съм казал, че си учила там, но съм сигурен, че ходеше с онзи. Как му беше името от Уестлейк? Ти ще ми кажеш. Знаеш ли, толкова давна беше, че не си спомням. Нищо де, как си? Той не винаги се държи така. Само през по-голямата част от времето. То никъде няма да стигнеш, ако си толкова откровен. Няма значение, аз и без това не съм тръгнал за никъде. Аз съм Мат Шелдън, а това е Дейл Хартуел. Не помня да ви е имало в списъка на поканените. Ние сме ново попълнение. Така ли? Приятно ми беше. Пази го от неприятности. Почакай, още не си чула чудесните ми изречения. Напротив, слушала съм ги безброй пъти. Какви са тези двамата? Приятели от гимназията. Съсредоточи вниманието си върху по-важните личности. Искам да са в добро настроение, когато залага. Защо винаги гледаш само бизнеса? Никога не ми обръщай гръб. Искам да благодаря на всички ви за това, че дойдохте. И бих желал да ви уведомя, че съм приготвил много вълнуващи забавления. Днес ще изпробвам един нов боец. Както винаги, върху сумите за залагане няма ограничения. Нека излезем на моравата, където ще се състои спектакъл. Дами и господа, синия ъгъл току-що пристигнал от джотото си в Окинава, за да се състезава в звездния отбор на Питър Галахър, свирепият, страшният и непобедим Хироши Танакава. Червения ъгъл, страшилището от улицата на Комптън, Джими Мелачката. Един добър боец би могъл да забогатее тук. Познаваш ли такъв? Може да се окаже, че познавам. Скъпи приятели, не забравяйте да направите вашите залагания при нашите момичета. Днес залаганията са 6 към 5 в полза на господин Танакава. Нека победи по-здравият. Готови? Начало!
хубаво. Днес има голям победител. Видя ли това? За съжаление, да. Не говоря за боя. Този тип току-що спечели много тлъста пачка. Да, другия лежи размазан. Какво ти става, бе? Ще се качиш на ринга и ще им покажеш някоя хватка. После изчезваме. А защо този път не се качиш ти на ринга? Аз после да помогна да съберем пари. Дами и господа, време за рунда на предизвикателството. Всеки от вас, който пожелае, може да се качи на ринга за един рунд с шампиона на звездния отбор на Питър Калахър, Виктор Унищожителят. Брак. Една нова придобивка от Източна Европа. Който издържи 2 минути срещу него, ще спечели $2000. Аз ще издържа 2 минути. Трябва само да бягам от него. Добре, приятел. Аз ще се кача на ринга. Вие само гледайте. Мат, не прави глупости. Не се качвай, Мат, този ще те убие. Мат. Мат, ела тук. Ето, че се появи доброволец. Как се казваш? Мат Шелдън. Дами и господа, моля да аплодирате господин Мат Шелдън. Не прави глупости, Мат, излез от там. Моля бойците да дойдат в центъра. Готови? Начало! Голяма веселба ще падне, Тарзане. Откажи се, Мат. Излез оттам. Зарежи, Мат. Остават 15 секунди. Десет секунди. Ето, че имаме победител. Голяма веселба падна. Yeah.
Хайде, дишай. Дишай. Точно така. Заповядай. Струваше се. На ваше място би го закарал в болницата. Дръж се, след 2 минути сме в болницата. Не, не, да отидем у вас, нищо ми няма. Виждаш ли 2 пръста? Нищо ми няма. Сигурен ли си? Да. И друг път са не били. Ей, Мат! Мат, ще направя овесена каша, искаш ли? Мат! Какво правиш? Ще се схванеш на този стол. Ей, Мат! Мат! Чуваш ли ме? Когато бяхме малки, двамата с Мат редовно си играехме тук. Той беше много забавен, винаги разказваше вицове и разни други истории. Не се плашеше от нищо. И от никой. Всички го обичахме. Всички. Ще ни липсва. Искаш ли още едно? Не. Замъти ми се главата. Кафе? Да. Без захар. Какво би казал за един човек, който оставя най-добрия си приятел да бъде убит? Бих казал, че си извадил голям късмет, като си останал жив. Галахър можеше да го спре. Той знаеше, че брак ще убие Мат. Ей, какво можеш да направиш? Ще отида да се бия с брак. Дори да убиеш брак, това не би натъжило Галахър, кой знае колко. Него го интересуват единствено парите, не ли си пълниш главата с глупки дел? Имаш не лошо ляво круше, но хората на Галахър са професионалисти. Аз пък не бих се доверил и на лявото ти круше. Моля ти се, кажи ми, че си дошъл да си платиш сметката за ремонта. Много смешно. Все пак си прав. Дошъл съм да ти се отплатя. Не може ли да изчакаме до края на песента? Тя ми е една от любимите. Спокойно, спокойно, момчета. Спокойно, ще ви почерпя по едно за сметка на заведението. Oh!
Все още ли мислиш, че нямам шансове срещу брак? Абсолютно никакви. Дължиш ми една бира. Ако продължаваш да спираш ударите с лицето си, скоро ще заминеш на гробищата. Стани. Спокойно, Дейл. Не дей да се закачиш него. Ти не се бъркай, Бари. Хайде, стани. Пробвай, докато съм седнал. Щом настояваш. Виждаш ли? Всеки един от бойците на Галахър ще блокира такъв удар. Аз знаех къде ще го насочиш преди ти самия да си решил това. Виж какво, никога не съм губил бой. Но той току-що те победи. Приеми нашия съвет и стой на страна от Галахър. Ей, дължиш ми една бира. Дай малко лед, Бари. По-добре донеси цяла кофа. Този хлопак има железен юмрук, болим ръката. Какво желаете? Аз съм специалния гост. Ще трябва да напуснете. Почакайте, пуснете го. Пуснете го. Защо си върна? Не знаеш ли за Мат? Джеф ми каза, съжалявам. Да, но това няма да му помогне. Значи си дошъл, за да направиш нещо в името на Мат? Ако се качиш на ринга, може и да умреш. Не мога да оставя нещата така. Аз отдавна се отказах да водя войни, които предварително са обречени на провал. Опитай ти, животът ти ще стане по-лек. Виждал съм те с Галахър и не изглеждаш много улеснен. Това си е мой проблем. Права си. Бойците на Галахър са професионалисти, той им плаща, за да побеждават. А на теб за какво ти плаща? Не е за нещо, което можеш да си позволиш. Дано парите му те топлят нощта. Искам да се бие с него. И ти ще свършиш по същия начин. Първо трябва да си извоювате уважението на околните. Ако победиш някой от по-слабите бойци, може би ще ти бъде предоставена възможност. Ще се видим след една минута. Доста е надут. Дами и господа, ето че се появи нов ентусиаст. Как ти е името, момче? Дейл Хартуел. Дейл Хартуел, значи. В левия ъгъл, моля за аплодисменти, красавеца Дейл Хартуел. Добре изглежда. Той ще се изправи срещу олимпийския шампион и член на нашия звезден отбор касапинът Бучи Тахата. Начало. Браво!
Да не си посмял втори път да се появяваш тук. Ясно ли ти? Ти беше права. Надявам се, че си заложила на другия. Зле ли изглежда? Не, по-добре не участвай в конкурси за красота. Утре ще водя дъщеричката си на увеселителен парк, така че ще трябва да измисля някоя лъжа за лицето си. Така ли? А какво ще каже жената? Бившата, ако трябва да бъдем точни, ще си помисли това, което винаги е мислила. Не бих я упрекнала. Само не ми казвай, че си съгласна с нея. Ами в момента стоиш тук и флиртуваш с мен. Бих казала, че обичаш да поемаш рискове. Само когато се струва. По-добре да се върна при другите гости. В противен случай, твоя шеф може да те лиши от заплата. Защо се правиш на идиот? Защото не разбирам какво те кара да си губиш времето с този тип. Има много неща, които не разбираш. Пази си лицето. Закъсня. Къде си забави на пазара за тъмни очила ли? Къде е Кейт? Сега слиза. Кой те е бил? Всяка неделя ли трябва да бъдам подлаган на разпит от инквизицията? Нали изключихме сделка? Аз ти дадох земята си в замяна на малко спокойствие. Да не би да си отмъщава за смъртта на Мат? Защо винаги правиш глупости, Дейл? Винаги избираш по-трудното. Татко! Как си, миличка? Добре съм. Изглеждаш ужасно. Знам, порязах се, докато се бръснах тази сутрин. Трън-дрън. Преди или след боя си избръсна? Искам да върнеш Кейт на време, чули? Ясно. Чао, мамо. Съжалявам за Чичо Мат. Аз също. Нещата не винаги стават такива, каквито човек ги иска. Нали такова нещо няма да се случи с теб? Скъпа, аз винаги ще съм с теб. Много е сладка. Да, метнала се на мен. Ти си доста далеч от своя дом. Имах да свърша една работа в този квартал. Вероятно съм направил добро впечатление. Не се надувай. Ще се опитам. Ела тук, съкровище. Браво на теб. Внимателно. Май не се познаваме. Здравей, аз съм Джули Уилър. Приятелка съм на бащата. Близка приятелка ли? Не, просто приятелка. А омъжена ли си? Не съм. Браво на теб. Значи ще дойде с нас на пикник. Скъпа, тя може да е заета. Нали не си заета? Ами, май не съм. Кажи ми, умееш ли да готвиш? Страхотна готвачка съм. На времето бях собственичка на ресторант. Аз обожавам особуко. Also,
Господин Грин, спите ли? Не, но съм се пренесъл в един друг свят, където никой не задава глупави въпроси. Какво искаш? Пак ли ще се бием? Не, искам вие с господин Ли да ми станете треньори. Какви треньори? Бойни. Искам да се върна при Галахър и да се бие с брак. Срещу брак ще имаш шанс единствено, ако си купиш пушка. И то голяма пушка. Говоря сериозно. Ние също. Бих могъл да го победя, стига да потренирам преди това. Това е толкова възможно, колкото да преместиш един от онези камъни. Кой по-точно? Моля? Ако успея, ми ставаш треньор. Нито ще успееш, нито ще можеш да се биеш с брак. Както ти казах. И по-добре си купи пушка. Голяма пушка, може би две. Две пушки. Големи две пушки. Какво прави той? Погледни го само. Може би три пушки. Такива ли съвети даваш на бойците си? Ей, почакай, не ни трябва градинар. Спечели. Ела утре. Дарено. Можем да започнем още днес. Ти вече си започнал. Ела утре. Добре. Добре. Утре. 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 За какво мислиш? За нищо. Не можеш да мислиш за нищо. Мога да мисля каквото си поискам. Добре де. Какво ти става? Чувствам се като затворничка. И аз се погледай, това едва ли е затвор? По-скоро е замък. Да, за мен и моят черен рицар. Какво значи това? Не искам да се карам. Искам сама да взимам решенията, които се отнасят за моя живот. Както правеше, когато се запознахме. Когато ресторантът ти беше фалирал и ти щеше да бъдеш изхвърлена. Но поне бизнесът и дълговите си бяха мои. Ето значи какво получавам в замяна. Съжалявам, но бизнесът се превърна в тотален контрол. Да не би да си си паднала по дел Хартуел? Не. Дори не си помисли да напуснеш. Сама няма да можеш да направиш нищо. Така ли мислиш? Тръгнеш ли се от тук, ще се върнеш там, откъдето дойде, от дъното. Добре, добре, спри. Какво да спра? Ние още не сме започнали. Не е така. Той изобщо не се беше помръднал, но ти започна без него. Аз не направих нищо. Тук не мога да ти ударя. Правиш излишни движения. Добре, виждаш ли? Това е първата ти истинска реакция. Няма да правиш нищо, докато противникът не влезе в обсега ти. Тогава не трябва да губиш самообладание. Остави го да се изтощи, а ти си почивай. Събирай енергия. После атакувай. Пак се отпусни и пак атакувай. Пак се отпусни. Добре. Okay.
Страхотно! Изобщо не разбрах как стана това. Съжалявам, следващия път дано имате по-добър късмет. Ще има още много срещи. Спри. Гледай мен. Ето. Елементарно и просто. Каква е разликата между мен и теб? Ти спираш преди да нанесеш удар. Не спирам, а се уча. Уча се от ефекта на атаката си. Ти влизаш направо и в самотоката, която предизвикваш, не научаваш нищо. Да, но държа противника си в напрежение. Напрежение? В боя имаш само една истинска възможност и затова трябва да бъдеш търпелив. Трябва да изучиш слабостите на противника си и да ги използваш срещу него. Опитай се да го удариш. Стоп! Не помниш ли какво ти казах? Той знаеше къде ще насочиш удара си преди ти самия да си решил това. Може би е екстрасенс. Прекалено много се стараеш. Трябва да се поотпуснеш. Ти изчисляваш всеки свой ход. Хайде, приятели, колкото по-малко залагате, толкова повече спечелите. Колкото повече губите, толкова повече спечелвате. Дигни гарда. Ще получиш удар. Да, забеляза. Спираш, изследваш, променеш тактиката, нанасиш удара. Аз ще чакам в колата. Нямам нищо против да дойдеш с мен. Няма нужда. Мамо! Добре ли прекара? Супер! Лицето ти изглежда по-добре. Благодаря. Коя е онази блондинка? Казва се Джули Уивър. Гадже ли ти е? Не знам. Да се прибираме. Чао, татко. Довиждане, мила. Дишай с корема, а не с гръдния кош. Представи си, че въздуха, който поемаше мъгла. Представи си, че тя се растила в тялото ти. Също... Не мога да повярвам. Какво правиш?
Хубаво местенце. Вероятно е така. Не е мое. Знам. Не дай да ме мериш на Кантардел. Не го правя. Просто не разбирам. Какво има за разбиране? Галагър се грижи за мен. И какво, сега съм длъжница? Не. Просто никога не съм имала причина да го напусна. Мога да ти дам една причина. Ти не искаш мен. А искаш чрез мен да си отмъсиш на Галагър. За такъв ли ме мислиш? Галагър ти отне нещо скъпо и сега ти искаш да направиш същото. Джули, дойдох тук заради теб. Аз явно търся най-лошото у всеки човек. Може би си се повлиял от окръжението си. Е? Как ти се струва? Вкусно. Много вкусно. Къде се научи да го правиш? Рецептата си е моя. Ти си пълна с изненади. Дигни си ръката. Ще те ударя. Изобщо не съм те наранил. Ти сам се нарани. Като дърво си, чупиш се, вместо да се угъваш. Поеми удара, погълни го. Хайде. Добре. Господи, сега не съм в настроение, момчета. Нас това не ни интересува. Няма ли да е по-лесно, ако просто ми платиш? Питер? Питер? Хубава ли книгата?
Какво разбра за това момче, Хартуел? Тренира с твоя стар приятел Тейлър Грин. Имаш ли някаква представа как се развива? Не, не бих казал. Добре, искам да мръднеш до там, да поогледаш. Да разбереш как върви подготовката и за какво точно се провежда тя. Човек никога не знае. Може и да изкараме някой долар от това хлопе. Дадено, шефе. Хайде, момчета, да видим малко зелено. Хайде, залагайте. Не съм дошъл тук да си губя времето. Този го помня, виждал съм го у Галахър. Това е Хироши Танакава. Преди се биеше за Галахър. Дива си го. Не трябва да го подценяваш. Няма такава опасност. Видях как премаза последния си противник. Това не трябва да те плаши, не е твоя грижа. Отивай се бий. Тела Грин, отдавна не сме се виждали. Чух, че отново си се захванал за работа. Имаш ли нещо против? И аз да погледам. Не се надувай, Дейл. Идеално! Браво! Браво! Когато се поразкърши, работата стана. Много впечатляващо, момчето има голям напредък. Изглежда, ще има конкуренция за брак. Наближава голям турнир, ще бъде на лице. Наистина ли? Ако бойцът ни е готов, защо не? А, нищо, просто се сещам, че откакто стана у нас излополуга преди много години, вие не сте стъпали в дума на Галахър. Може би ще изчакаме подходящ момент. Е, пожелавам ви успех. Бива сите, момче. Ужасен досадник. За какъв турнир става въпрос? Това не е твоя грижа. Ти се съсредоточи върху Виктор Брак. Искаш да кажеш, че вече съм готов? Да ми не знам. Знаех си. Все още ти предстои много работа. Лицето ти все още служи за боксова круша.
Като си помислиш, че се връщаш при него, ми става лошо. Не разваляй всичко, Дейл. Приеми го така, както е. Но какво е то? Нещо хубаво, което се случва в момента. А утре? Старая се да не мисля за утре. Приятно ли изкара вечерта? Изкарах я спокойно. Така ли? Аз пък да чух, че си имала компания. Копел е такова. Проследил си ме. А ти как мислиш? Че ще те оставя да ми се качваш на главата? Не бъди нехален. Онзи след обед те видях с онова момиче. От колко време се срещате? Значи ти се отмъщаваш. Не. Изобщо не съм мислила за теб. Искам да се махна от тук. Нещата не са толкова прости. Ще си тръгнеш, когато аз ти позволя да го направиш. И друго нещо. Ако още веднъж се срещнеш с този пиклю, ще го очистя. Как можеш да слушаш тази гадост? Това е страхотна музика. Търся те по телефона. Кой е? Не знам, някакво момиче. Защо не ми каза веднага? Здрасти. Дейл, аз съм. Не звучиш много радостно. Не мога повече да се срещам с теб. Какво говориш? Галахър знае всичко. Проследил ме. Ще те убие, Дейл. Почакай, успокой се. Мога да се грижа за себе си. Не се заблуждавай. Той може да убие всеки, когото си пожелае. Безсмислено е, Дейл. Джули. Да. Как така не стана? Всичко ли трябва да правя сам? Ето го. Тайлър Грин и Дениел Ли. Каква е изненада? Не е лошо. Струва ми се по-малко от преди. На приятелско посещение ли сте дошли? Идваме по работа. И какво мога да направя за вас? Искаме да участваме в турнира. Един секат не би изглеждал добре на ринга. Дениел, ти мълчи. Знаеш за какво става въпрос? За Дейл Хартуел. Ами ако откажа? Няма да откажеш, ще загубиш много пари. Турнирът е за 8 души. Всеки трябва да плати $25,000, за да участва. Ако състезателят ви е жив след завършването, получава $200,000. Много добре знаеш, че нямаме толкова пари. Не, моя работа да се занимавам с глупостите ви. Ако искате, участвайте. За мен вие сте втора категория. Разбрахте ли? Преди да се замесим с теб, Дениел беше най-добрият. От минали времена, господин Грин. Ако донесете парите, ще участвате. Хайде да действаме. Готови ли сме? Давай. Давай.
Какво става? Май няма да се биеш. Как така? Галахар иска 25 000 долара от всеки участник. Аз нямам толкова пари, имам около 2000. Ние имаме към 5000, няма да стигнат за нищо. Съжалявам, момчето ми, знам, че се скъсва да тренираш. И аз иска всичко да стане. А защо не сте ходили от Галахар толкова дълго време? Не те разбирам. Конференцията, той каза, че не сте били там от злополуката. За какво става дума? Хайде, момчета, кажете ми. Преди около 8 години аз бях треньор на Дейнгъл. Галахар искаше да проведем един матч. Ние не го направихме и още как, отказахме му. Деня на срещата, точно когато се качвахме в колата, за да отидем до Галахар, една друга кола се качи на тротуара и премаза крака на Дейнгъл. Никога не открихме шофьора, а състезателната дейност на Дейнгъл приключи. Разбира се, нямахме доказателства, че беше дело на Галахар. Но несъмнено беше той. Знаех си, че не се занимавате с мен заради парите. Аз пък ви казвам, че ще участваме на този турнир. Обещавам ви. И как ще стане? Среща в бара след 2 часа. Това момче наистина ми допада. Съжалявам, стари приятели, но ще трябва да се разделим. Ей, Макс. Здравей, Дейл. Да знаеш, че предложението ми за работа се още важи. Парите ми трябват спешно. Наистина е много красива. Там съм си я правил. Така ли? Това е добре. Веднага ти давам 10 бона. Макс, тя е двойно по-скъпа. Мога да ги чуя на 14 бона. Давам ти я за 17. 16. Не мога. В брой? Остават ни още 2000. Какво си направил? Продадох си колата. Продал си колата? Не мога да повярвам. Да, но без липсващите 2 бона няма да можем да участваме. Имам само 42 долара, но ти ги давам. Ричард, не мога да ти взема пари. Няма нищо. Така и аз ще се чувствам съпричастен. Пожелавам ти успех. Аз имам 150, Дейл. Ето. Аз имам 58 долара. Разбий ги, Дейл. Невероятно. Трябват само още 97 долара. Ето, че вече имате 25 000. Черпя всички за сметка на заведението. Дами и господа, добре дошли на турнира за шампиони, организиран от Питър Галахар. Искам да се биеш умно. Нямам предвид да мислиш, а да реагираш на време. Остави се на инстинкта си. Чуваш ли ме? Не мисли за нея, а за съперника си. Мисли и за нея. Така ще се биеш с по-голямо желание. Носите ли парите? Успех! Ти си следващият. Ще спечелим тези 200 000. Ей, забрави ли какво ти казах? Знам, да мисля за съперника си. Хайде, давай. Ще успееш. Ще спечелиш.
Хайде. Движи се повече. Браво, Дейл. Добре, спечели, престани да се любиш на себе си. Не беше зла. С този вече е свършено. Сега изпразни съзнанието си. Скоро ще дойдеш при мен, момче. Има време. Виждаш ли какво имам предвид? Не му позволявай да те сграбчи. Много е бърз за такъв е върху човек. Този го познаваш, запомни. Спираш, изследваш, променяш тактиката и нанасяш удар. Точно така. Кога ще изрежда, само че гледай да не съм. Благодаря ти, ще се опитам да го запомня. Начало. Чудесно, ела. Браво, браво. Спокойно сега. Боли ли те нещо? Боли ме тук. Седни. Попалека. Имаш разчупени ребра. Какво ще правим? Ще продължа. Добре. Съсредоточи се върху срещата и забрави за болка. Да, съсредоточавам се върху срещата и забравям за болката. Не тук, а тук. Не
Пак е твой ред. Искаш ли да си починиш? Шегуваш ли се? Извикай го още сега. Как искаш да стане? Бързо или бавно? Нека не изглежда толкова лесно. Все пак го искам мъртъв. Дами и господа, ето че ни предстои да видим вълнуващия финал на този интересен турнир. Победителят ще получи награда от $200,000, а победеният ще получи само болка. Нека посрещнем с аплодисменти шампионът на звездния отбор, унищожителят Виктор Брак. А в този ъгъл се намира любимецът на дамската част, красавецът Дейл Хартуел. Начало. Точно така, движение, движение. Да, точно така. Thank you.
Взимайте ги и изчезвайте. Все още съм на мнение, че сте втора категория. И повече да не съм ви видял. Направи голяма грешка. Да вървим. Какво слагате? Само това ми липсваше. Спокойно. Спокойно. Просто дойдохме да се запознаем с човека, който редовно отупва моите хора. Плати му хост. Можех да ги натръшкам всичките.